може ли да чуем фолклорна песен? Ще ни изпълниш ли нещо Да, ще изпълня. за Дарко, че е много добро момче, е много емоционално. Благодаря ти, чувствително. благодаря ти. Браво! Ще направите много добър дует. Много ти благодаря. Уникална си. Великолепна си. Благодаря. Желая ти успех и желая успех на дуета, който ще направите с Вики. Това е съвсем Благодаря ви сериозно. много. Да изпратите с аплодисменти.